днес играем отборна битка, май. Да, играем отборна битка, както винаги. Днес с мен е Angel Max. И да, този губих с експлозия, готино. Тук има някой. Добре, там имаше някой. Да, ето и Angel Max. Тя има честно оръжие, което не използва, което не знам защо така. Ето го, добре, как? И отново експлодираш кил. Добре, защо не му... Добре, това трябваше да е хедшот. Добре, отразва му гръмото. Добре, те къде стрелят? Добре, не сериозно, те къде стреляха сега? По който се стреля, той умря. Отиваме към този човек тук. Така, ти си избрания да умреш. О, не, няма да се покажем убий с бомба. Да, ето я Angel Max, чакай, обърни се. Хайде, гледаме горе. Идваш ли? Идва ли Angel Max след нас? Да, много хубаво, че... Защото не дойде зад нас. О, мога се ли... Angel Max, заборохме точно с това, брат. Заборохме, може точно с това. То не съм само на 17 левел. Не знам точно как съм таралата, но получих помощни точки. Че съм го ударил малко. Този клип няма да е колко сме и колко дълъг. Няма да е толкова дълъг, защото просто играта не тече чак толкова дълъг. Пред мен и аз го ръгнах. Едва ли му останал пред на ключите. Да, този не достигна до мен. Да, добре, аз един път много отранах и той мисля, че ми гради цялата игра. И аз качам, че мога да го бия. Ето ми тази бомба. Но аз се свалих някъде на празно и те бяха двама. Аз първия съм ажоба. Да, първия съм с 11 кила. А сега ще се опитам да направя повече, защото този другия ме настига. Този тук е мой. Да, мой беше, но ще умра. Добре, откъде? Отзад, добре, този е много долен човек. Може даже да има меча, защото знак му... Игралният му знак... му беше розов. А това може и да е момиче. Има много малки шансове. Добре, защо винаги ще му питам някъде? Никой няма. И не... Да, аз съм първи. Спечелих 10 лига пункта, което е много странно, защото миналата игра, когато играх, но не снимах, изгубих и спечелих 33 лига пункта. Не знам точно как се почва. Но да, това ще е този клип. Ако ви харесва, дайте палци нагоре.
и се абонирайте за канала ни. До скоро видене!